Здравейте, аз съм Darkid и това е втори епизод на Minecraft Single Survival. Оправих си перката, защото си смених слушалките с USB и само да намаля още мъничко звука е така на две, за да може мен да ме чуете по-хубаво, защото като гледам и звука си чува много добре. Вече направо нещо ще го сложим на едно. Така. Не знам колко добре се чува в клипа, всъщност и не ми пука. Важното е аз да се чувам много по-добре. Та почнах на нов уред по една причина. Всичките уроди си ги изтрих, харесвам си всичко и само да ви на нещо. Тук ще игра на 3 чънка, за да ми е там около 60-70 фокусото. Няма да чуете, смисъл, клавиатурата ми може съвсем лекичко да чуете или сигурно, не знам, но перката няма да чувате, убеден съм, правил съм пробен клип, но не играх тогава. Тогава просто си стоях, нали, говорех някакви глупости през цялото време. И сега да започваме нашия крафтинг. Опа, бъдвам се малко, защото до сега гледах настрани. Така. Трябва още една вълна и да никой не ни притеснява сега, защото съм казал излишно, нали, никой да не влиза. Нали, казал съм абсолютно никой да не влиза, защото е малко тъпо така някой да влезе и да се чува всичко. То сега ще ходя да покупава малко дърво. Малко камък е. Желязна логика, хора, да покупава дърво. Ще ходя да го купая само с едно... няма значение, разбрахте ме. Тъй като гледам, това е някаква огромна каменна планина и видях кол. Да не се чувам много по-добре, нали? Така се надявам. Ако някой иска някаква информация, нали? Там откъде съм ги взел тия слушалки, откъде съм направил това всичкото е. Ще получи там информация всичко. Нали? Пък. Нали, най-като му се чува перката, разбира се, слушалките са мънички, нали, с големината на ухо. Точно. Нещо подобно. Имам чувство, че някой ще ми притеснява. Айде са. Сега ще направим нещо. Клипа няма да е много кратък, не е много дълъг, среден. Принципно сървайвала ни ще се развива в голяма къща на няколко етажа. Ще трябва да има голяма мина, всеки глупости, нали? Автоматична фермичка би трябвало да има, нали, за уит, но това съм го измислил да и бъде някакво яко. Да не е нормална къщичка, нали? Искам да е яко и на вас да ви харесва. Ферма за крави, ферма за овце, ферма за кокошки. Може би ако намеря село ще си направя яка къща, не знам. Това още не съм го обмислил. Да видя само дали фрапса ми е на... Да, така си е, на микрофона на слушалките ми. Да продължаваме да събираме още дърво, за сега първо ще направим малка стеснена къщичка. Колкото да мога да навикат. Нямам нищо против по-малките къщички. Нали, те са си даже много якички, просто... Аз съм по големите билдинги. Разбирате, че всеки си има различен вкус.
в Майнкрафта и в другите игрите си има различен вкус. Та, примерно, ако нали, на мен аз не стигам за абонатите, но да не помислите, че го правя. Това казвам от сега. Ако някога, нали, получа малко повече абонати и хейтерите, нали, те ще хейтват, както разбирате. Ама, като не ми харесва на какво снимам, абе, това си го решавам, примерно на какво снимам, или някой ако предложи и ми хареса играта, ще снимам на нея. В смисъл, или някой такъв да ми каже снимай примерно нали какво си, и ако в смисъл направя един епизод или нещо такова и повече не снимам и му кажа, че играта нали ми е доскочала, или ще почне да хейтва, или не знам, но всъщност не ми пука много. Опа, малко излишни звуци. Сега си направя една кирка, една брадва. Сега си купа нещо малко каначе, защото като гледам почва да става вечер. Така мисля да е. Това друго. Та ако искате повече епизоди така да качвам, не знам, ако искате, нали, пишете долу в коментарите. Ще снимам и на други игри. Например на Гари Смочек почна, ма не знам кога. Не съм решил още и нямам много време. Нямам много време кога да снимам по принцип. И затова качвам толкова рядко. Пък съботите и неделите може да се появят там клипове или някакви геймплейове на игра с някой, или пък сам да си играя геймплей и ще реша дали ще има епизоди или не. Защо ги скирка, с камената брадва. Опс, извинете много, просто сега се усетих, че игра написва, защото много гладнявам. Много извинете хора, просто сега забелязах и за, ако ме питате защо игра на Peaceful, много обичам да направя адвенчър мапове и просто или пък пиксел арт или някакви други не глупости, просто така го казвам, или някакви други неща да го кажа и спускам на Peaceful леле бати го на Peaceful, защото мобовете ми пречат и не мога да строя. Отва. Трябва за такова мога да намерите много неща. Затова дори да имате хипер много кол, взимайте го и с него мога да намерите, примерно ако сте на ниско ниво, някакви диаманти, глупости. Случвало ми се и то често ми се случва. Та е така по-добре. Тук няма нищо. Изкопах малко желязо, малко айрон, нещо. Явно не се стъмвало, просто там било малко тъмничко заради дърветата. И отново повтарям, ако ми чуете клавиатурата, много извинете, просто това вече някак се такова. Са перката си смених слушалките, разбирате, но за да си смена, в смисъл пак слушалките, ми се чува перката, ама да не се чува това. Нали, да ми се чува перката, да не се чува клавиатурата, това ще е тъпо всъщност, защото няма да се чувам аз, нито клавиатурата, а се чува перката. И ето тук е много добро место да започна една къща. Или пък мишката, ако не чувате, просто хора събирам или искам някои пари и обновявам нещата.
малко по малко всичко става. И сега ако чуете някой да говори, си извинявам много, ама това е чудо, няма как да стане, просто някъде не прекъсна клипа или нещо подобно. Ако питате защо? Защото всъщност аз не знам защо. Не, смисъл, не опитвам да добавя някакъв фън или такова, но просто сериозно. Не знам защо. Това е някаква загадка. И сега ще бъде фатално гадно. И добре, че не се чу нищо. Ще сме малко по-ръжно, защото без това трябва да ги изпъка. И се ми е гадно заради моловете, защото му ме хитнат много брутално и аз да умра. Да, разбира се, накъде без дъжд. Така, колкото и да е дълъг клипа, смисъл, защо качвам толкова бързо клипове, които качват малко по-бавно, ще им го кажа, нали, сваляте си фримейк. На мен, смисъл, не ми искаше фримейка регистрация или някакви такива глупости. По принцип, там избирате си видео, адвате го и го конвертвате в MP4. И след като, нали, изчаквате някакво време, зависи колко ви дълго видеото, това ще е моето някъде за половин час. И ще го кача някъде за 15-20 минути, което всъщност е много добро качване. Зависи, в смисъл, не знам колко стане да е. Както виждаш, сега не следа времето. Колко е. И тук ще има някъде 40 и... някой не е 50. Са 50, 49. Не е с таки нещо. Сега почваме с свободен планковете да запълваме. Пък ако не от двете ни страни има гори, ще ходим да сечеме дърво. И така. Пък после, като се развия повече, мога да търся нещо за... Ето там видях. Само да направим видеото на 5. Не е така много лайк в видеото, иначе на 5 ми върви 60-70, ама знаете, че като човек снима, му смъква FPS-а и става гадно. Добре, връщам си ги пак на толкова, защото да е по-хубаво, нали, да не лагва, да не е такова, защото много мраза, като снимам някакви клипи, да почна. Фак. Добре, хора, това беше хипер гадно. И сега няма с какво да се изкача. Добре, така. Да докажа, че нямам гейммод. Гейммод 1. Ето такова чудо нямам. Така че това е всичко от мен. И чао!